Любен Каравелов каза нещо изумително просто. Патриотизмът е любов към политическото отечество, към собствените права и свободи. Патриотизмът е характерен за свободната държава. Това каза Любен Каравелов най-просто. Той каза това да се гордееш и да обичаш държавата, която ти дава свобода. Не можеш да си османски патриот. Защото Османската империя ти не си равноправен като българи. Няма как. Дори да ти е изгодно. Много българи са били много богати, много успешни. Но не може да са патриоти в една държава, която те държи в неравноправно положение. Трябва държавата да те държи според идеала на Левски в равноправно положение, но спокойно може да бъдеш български турчин и български патриот в момента. Патриотизмът никога не е етнически. Българският патриот може да бъде българин, евреин, арменец, циганин, турчин. Патриотизмът е понятие на модерния демократичен свят. То не е понятие на стария свят. И то включва в себе си именно съзнанието, че демократичната държава изгражда политическа нация. Хора, чиято основна спойка не е генетическият произход, пък и ние не си знаем гените, повечето от нас.